Здравейте, почитатели на Балансирано и вкусно! Днес ще ви покажа още една бърза за приготвяне рецепта и много-много вкусна, както и с добро съдържание на полезни вещества. Това е една традиционна арабска разядка, а както добре знаете, аз много харесвам тази кухня. Това, което ще видите днес, е традиционен хумус, но ще направим няколко замени, за да стане малко по-протеиново и в същото време да редуцираме калориите, защото в оригиналната рецепта те не са никак малко. На първо място ще си приготвим малко хрупкав лаваш, с който ще си топим в хумуса. Можете да го направите и с тортиля, но лавашът е по-тънък и съответно за по-голяма площ има по-малко калории. Взимаме две кори лаваш и първо напръскваме смазнина отгоре и ви съветвам, ако нямате такава бутилка с спрей, да си вземете обикновена такава от магазина и да я напълните с смазнина. Така лесно дозирате и овкусявате салатите и значително редуцирате приетите от мазнината калории. След като сме напръскали лаваша отгоре, можем да сложим каквито подправки обичаме, а в моя случай използвам шарена сол. След като вкусим добре, трябва да нарежем и лаваша според предпочитанията. Аз ги режа на триъгълничета, но никой няма да ви арестува, ако просто ги накъсате. Загряваме си предварително фурната на 160 градуса с вентилатор, слагаме парченцата в тава и разпределяме по-равно. Печем докато покафенеят леко и започнат да хрупкат като колената на баба ви. През това време отворете една консерва на хути и сипете в голяма зелена купа. Червена купа също е окей, но в никакъв случай синя. Към това добавете още вода и започнете да масажирате еротично на хута, така че да паднат всички обелки и задръжки. Не пропускайте тази стъпка, защото в крайна сметка хумусът ще бъде много по-гладък и приятен. След като сте намасажирали всичко хубаво, трябва да разбъркате на хута от дъното, така че обелките да започнат да плуват свободно. Тук си припомням как като бях малък хващах рибките от аквариума с кепче, но странно защо винаги бяха с коремите нагоре. Нашите така и не ми разкриха къде отиваха всичките, но пък усвоих умението прецизно да работя с кепче. Нека не се отнасяме в спомени, а да се върнем към улавянето на всички люспи с помощта на цетка. Можете и между две кърпи да сложите изцедения на хут и да разтъркате хубаво, след което ръчно да премахнете люспите, но методът с цетката е по-бърз и лесен. Когато сме отделили обелките, е време да сложим на хута в блендер и да добавим подправките, които могат да варират според предпочитанията на човек. Но в моя случай ще заложа на класиката, а именно сол, черен пипер, пушен червен пипер, кимион и чесън. В оригиналната рецепта се използва сусамов тахан, но калорийните стойности на този продукт могат да ударят земята всеки опит за отслабване, защото на 100 грама имат около 650 калории. Да, вярно, вкусът е уникален, но предпочитам да пожертвам част от него в името на едно по-добро плажно тяло. Затова го замествам с сусамово брашно или друго подобно от продуктите на Балчо. По този начин увеличавам и количеството протеин. За да не стане сместа прекалено суха и откровено неприятна, трябва да сложим и 3 лъжици лимонов сок, както и 2 лъжици зехтин, който да добави малко текстура и разбира се вкус. Пускаме блендера и виждате колко суха е сместа. Това е заради брашното, което поема много голяма част от влагата, затова съветвам да не добавяте повече мазнина или лимонов сок, а да сипете малко вода или, както е в моя случай, ядково мляко, а ако нямате, то не е проблем да бъде и обикновено краве мляко. Не прекалявайте с нито една от тези съставки, преди да сте разбили на хута напълно, защото винаги може да добавите още, но пък не може да махнете от тях. Обирайте от време на време от стените на блендера на събралите се по-едри парченца, за да постигнете гладък хумус. След като сте готови, да го оставите в хладилник за поне 2 часа, докато изстине и всички вкусови аромати се смесят още по-добре. Дори е по-вкусно, ако го оставите за през нощта, но в нашето семейство хумусът никога не издържа повече от едно ядене. Ако харесвате хумус, то определено направете си тази рецепта и няма да съжалявате. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до следващата рецепта.